Ако не им е харесвало, искат ревизия, как заместника на Горанов ще му прави ревизия, който е сега министр. Али? Това са несериозни работи. Защо пошилката, която дигат всеки ден, трябва да се коментира? Ако не са харесвали политиката на Горанов в финансите и трябва ревизия, нейния кабинет, защото това е кабинет на БСП, не трябва да слагат този министр да го вълнат днеска, за да доведат този, който ще го на... Направи като ревизия. Къде е логиката? Все едно утре Горанов да ми прави ревизия на мен. Парите са в фискал и резерв. Те са там. С другите сме разплатили дългове и дефицита. И като вземете отчетите 15-16 година, те прекрасно знаят какво и защо са харчени. Мието те, тези хора ще ни посрещнат с камъни, ако сме похарчени един лев повече от това, което е трябвало. Нали трябваше да платиме и за руските централи? Нали трябваше да платиме за американските централи? Тук са енергетиците. Нали трябваше първите 15 дена 30 милиарда 650 милиона за това, че се бориха с мандата на БСП, КТБ да платиме парите? Мето ги, къде са парите? Те не, това не са зарзават ябълки да ги скриеш в килера.